Точно там нямаше негов съотборник. Възможност за Литекс да осъществят малко по-скоростна контратака в поразредената защита на Монтана. Берберович. Христо Янев много хитро видя в ляво свободният Цветанов. Цветанов много хубав наказателно поле шутира. И това е 0-1. Много хубав гол на младият Момчил Цветанов. Как бързо се разви тази атака. Момчил Цветанов отбелязва попадение в тази 25-та минута на двобоя. Бяха позаспали защитниците на Монтана, увлекли се в по-предни позиции при атаката на Чепилов и при корнера преди малко. И така пропуснаха тази скоростна контратака, която премина през Джамал Берберович. След това Христо Янев със страхотна асистенция просто се обърна и видя нахлуващия отляво Момчил Цветанов. Ето, виждате тук няма засада, защото тя бе покрита от Станислав Жеков. След това Момчил Цветанов нахлу и с плътен диагонален удар с левия крак успя да разпечата вратата на домакините от Монтана. Ето го сега Момчил Цветанов. Добре се освободи. Може да комбинира с Дока в ляво свободен е Нифор. Топка за Нифор. Няма засада и това е 2-0 за Литекс. Минутата е 45-та. Отново по същия начин бих казал една абсолютно копи-пейст атака от преди малко, само че малко в голяма близост до вратата на Христо Иванов. По абсолютно идентичен начин се случиха и двата гола в вратата на Монтана. Този път обаче Христо Иванов получи този удар срещу него от Вилфред Нифор. Виждате как Дока получи топката от Момчил Цветанов. След това я прати в ляво към абсолютно непокритият в тази ситуация Вилфред Нифор.